И какво са хора, съм Контрол БГ, днес ще снимем в Пи България. Ще направя една томбола. И да, нека да преминем. Ето е томболата, 28 дема блока. 4 прод тройки, тук има само шапни 4 меч, тук има KB, тук има Fire, тук е без Fire. Тези са с Depth Strider, всичко друго е прод 3. 4 файерки, 4 спидки, 4 стренчки, 21 стак голдънки, 40 не, имя ли един стак и тях ще ги направя етей. Като взе с тия пожали ще видите, но нещо, 3 лега, айтем за пошънк, единия и малко лапис. Та да, записвайте се запис, името ви в сървъра и след това скайпа, ето така примерно. Опа, чакай сега. Запис Control BG. Skype. Ето примерно, нали, така точно трябва да стане. И да, томболата е теглена, 35 сабскайбера и да, благодаря, че гледахте, чао.